какво е приложението на фотоволтаичните електрически централи в аграрния сектор. Това беше темата на семинар, организиран от Националната служба за съвети в земеделието в Бургас, съвместно с Русенския университет. Чуйте повече. Най-важно е в момента в кои области с приоритет земеделските стопани трябва да започнат да подготвят проектите си, тъй като до месец най-късно ще бъде предложено финансиране в размер до 50% от изпълнения от тях проект, основно в животновътство, трайни насъждения, зеленчуци, етерично-маслени култури, естествено пчеларство и други такива по-специфични области на земеделието. Много важно приложение е да се намалят разходите за електрическа енергия за животновъдните стопанства. Първо. Второ, за трайни насъждения, които са извън населените места, да се направят специфичен автономен проект за фотоелектрическа централа, с която да могат да се захранват хладилна инсталация за плодовете, за охрана електрическа мрежа на цялото насъждение и други подобни. Това е извън фактически населените места. Също има подходящи решения. Наблюдавате ли интерес от страна на земеделците? Има много голям интерес, но все още бих казал, че те не са навлезли, че това обязателно ще им дойде до главата. Защото електрическата енергия се увеличава нейната цена и те трябва да използват европейските средства, за да са в час с иновациите в земеделието.